Православните християни почитат големия празник Цветница. На този ден се отбелязва тържественото влизане на Христос в Йерусалим. Според Евангелието, Спасителят е посрещнат с маслинови клонки и възгласи «Осанна». В православните храмове днес се отслужват празнични литургии, а вярващите си тръгват от черквите с осветени върбови клонки за здраве. Негово Светейшество, българският патриарх Неофит, ще оглави светата литургия в катедралния храм Свети Александър Невски. Тя трябва да започне в 9:30. На днешния ден празнуват и всички с имена на цветя и други растения. Честит празник!